Голяма река, преведено е голяма река. Люльтер село Костов. Това е между Нановица и Звезда. Идват от Бургас, от Созопол идват, от София идват, от Сливен. Някои семейства отсядат, например, при мен отсядат. Говоря с тях. Те преработват тези камъни и ги правят обици. Една се казва Мария Николова май. И показа, имат машини, преработват и правят обици. И много интересно. Ние не знаем, ние като малки деца събирахме, защото ни има интересни камъни, фетисти камъни. Ги фърнем, ама ние не знаем цената на тия камъни. Тези камъни се преработват. Нали? Аз говоря от тяхно име. Правят се обици. Пръстени. Камъни за пръстени. Нали, златни пръстени с това, с ахат. Знам, че един камък се нарича ахат. Ахат в много голямо количество разпече. Другите не знам. Говори се, най-много се предполага, че има в нашото дере. А има село Конче и Крумовица. Притокът на Крумовица, от Лареб. И... чайка.